Здравейте, мили приятели! Аз се казвам Нели Маринова и съм автор на поредицата "Познай себе си", която включва книгите "Учителю, кажи ми" и "Master, let me know". Основната цел на книгите е вникването в човешката душа, в това сакрално пространство, където може да открием отговори на всеки въпрос. Всичко, което търсим, се намира в храма на душите ни. Аз съм автор и на поредица от картини, които рисувам единствено и само с пръсти. Участвах в проект, в който на различни енергийни места рисувахме картини. Те обиколиха света. Надявам се и книгите ми да достигнат до повече сърца, защото единствено чрез себепознание може да достигнем до дълбините на душата си и да променим и света около нас. Бъдете щастливи и вдъхновени. Обичам ви и ви желая прекрасен ден.